Здравейте всички, тук има апокалипсис от зомбита. Ето вижте, зомби. Умирай! Това е зомби апокалипсис. Това може да е ми последния клип, ако оцелея. Не знам още колко има. Така. Хайде бе! Приятелю, хайде идвай да покажем на приятелите къщата, където сме се скрили. Ти му удари, ясно. Не те ударих, да не тълка полузомби. Боже. Стига бе, зомбите не могат. Я да вижте. Ето зомби. Умирай! Парай бе, умирай. Умирай. Абе, стреля. Хайде, умирай. О, не. Ще избягам. Не! Чакай да те изяжа. Хапи! Аз съм. Ухапаха ме, но убих зомбито. Ама мен ме ухапаха ръката ми и кръка ми. Направо, Боже. Може и да умра, ама няма. Стига бе, брат. Стига бе, приятелю. Ти става зомби още малко. Тебе те охапаха. Имам антидот за двамата. Фостай бе, не виждаш ли то? Антидота е празен. Не, има вътре. Аз ще пина малко вода.